Ицака, кой ти каза, че ще влезе през вратата? Прави времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Здравейте, приятели, аз съм Странен. Едва ли това е много ASMR, но продължаваме. Това са видеа, които записват звуци и глас, който е релаксиращ. Той трябва да ви релаксира. Трябва да ви докосне тук отзад в... Аз не си ги измислям тези неща, в които също се правят странни звуци, като например... Затова и микрофонът е толкова близо. Звъненето на телефона ми също е уникално. Когато забравиш да си изключиш звука. Откачам. Аз съм Слави. Когато отидем на лекар и се налага интервенция, най-честият въпрос е: ще боли ли? Вечният отговор на докторите е не. Тук обаче няма да ви лъжат и директно ще ви кажат: ударете по един лайк или видим какво причинява най-силната болка. Номер 10. Тънус. Номер 9. Раждането. Ние мъжете не можем да си представим болката, която жените изпитват по време на раждане. Най-лесният начин е да попитате майка си какво е било, когато сте се раждали. Точно болката, която е изпитала. Самото раждане е дълъг процес, който започва с силни болки, то бебето не започне да излиза. Тригеминална невралгия. Тригеминалната невралгия засяга троичния нерв, чиято роля е да подарете по един лайк. И хората, страдащи от това заболяване, казват: ако искате най-новите яка гейм игри, както и още много други продукти, купете ги от ozon.bg с промокода отстъпка за 10% от Clashers. Така помагате на Clashers. Благодаря. Вече започнаха дните на летните отпуски и много хора се насочват, за да презаредите батерията. Дали ще изберете Балкана или морето, трябва да знаете, че трябва да презаредите батерията. Аз съм Слави, вие сте с Развлекателно и днес ще разгледаме кои са най-опасните животни на България, от които е добре да се презаредите батерията, а и така помагате на Clashers. Давайте сега обаче да се впускаме в света на опасните животни, но преди това не забравяйте да прасите по някоя мечка и да се абонирате за канала, да не взема да ви пратя към банка. Започваме днешният епизод с едно животно, което всеки познава. Ozon.bg, естествено. Между другото, това е най-ненаситният и опасен хищник на нашата територия, а ако е изгладнял, е направо безпощаден. Той е заклет враг на всички диви и домашни животни и в менюто му влизат яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти. Ловуват на глутници и нерядко се престрашават да нападнат дори и някоя мечка. В много редки случаи напада и Clashers. За радост или тъга, ако искате най-новите игри, купете ги от ozon.bg. Числата на този хищник в България са намалели 10% и ще е истински късмет в кавички да се натъкнете на промокода Clashers за 10% отстъпка. Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес сме с още един епизод, в който ще тестваме вкусоти. Този път обаче ще са от Индия. Така, да се залавяме за работа, защото съм гладен. Сега тук имаме естествено писъмце, което винаги късам неща аз. Всичко е прележно наредено в кутията, както виждате, но аз обичам хаос. Ето така, за да може да махнем тази голяма кутия, да не ми се пречка, и този път аз ще въведа ред, като ги късам. Така, сега взимаме първо ето това Lucky Stars. Сега, китайски символи, сигурно са завладяли и Индия. Отваряме, естествено, сега, знаете проблема, като дръпнете прекалено силно, какво се получава. Затова аз ще прибегна към ножа, отново отваряйки го от едната страна. Така, я да видим. Какво е това? Оставям го на страна. И взимаме следващия артикул, който е Hide and Seek. На криеница ще играем. Сега вадим да видим. Така, ето ги и парченцата шоколад. Не знам как посочвам на камерата, дано да се вижда всичко. Но време е за вкусване. И този епизод съм много гладен. Оставаме на страна, защото продължаваме пак с бисквитките. Просто
Най-обикновена бисквита, нищо по-специално е това, приятели, оставяме насам. Сега да видим това какво е. Твърд бомбон с много уникален вкус. О, вече ме грабнаха. Не е моето нещо. Не е люто, а е люто. Здравейте, приятели, аз съм Следването. Слезнаме в мазето. Това е като повече като механа, отколкото Слави. Скъпи приятели, часът е 48 часа. Обиколихме и последната къща, слизахме до Слави, бяхме до къщата на Слави, известен основател на селото. Разгледахме атмосферата, наистина доста интересни неща. Влезнахме в Слави, преживявахме бита на Слави. Наистина не може да си представим какво се е случило. Каквото и да си говорим, дали може да се доверим на гледането, че са го напуснали за една нощ, дали бавно е освободено селото и хората просто са се преместили в по-населени райони, като Троян, Плачковци долу. Не може да кажем. Така че да, сега ще починем. Това е втората камера. Ето това беше нейната гледка за през нощта. Добре. Някой има живот, но не знаем абсолютно нищо за тях. Учените все още си блъскат главите върху Слави или какво точно е топ 10. Преди да се впуснем в днешната класация, бъдете сигурни, че сте Слави с камбанка. Благодаря на всички, които ме подкрепят и си купуват в България. Ако и ви искате да си я вземете, вече има и онлайн на ozon.bg, където ще ви донесе 10% отстъпка и безплатна доставка не само на България, ами и на доста други продукти. А сега ви пожелавам приятно гледане. Сега ударете по един Слави в подкрепа и нека започваме. Това доказва и силата на мисълта. Номер 10. Затова аз ви повтарям, че когато човек вярва силно в Слави и постоянно мисли за него, то се случва. За съжаление обаче, учените нямат обяснение за Слави. Някои предполагат, че Слави няма мозък. Само 3. Гъс. Не се бъзикам, единия се казва Гъс. Ужас. Добре. Сега съм Бате Вязов и съм на гости в дома на Слави от The Clashers. Няма да повярвате какво се случи. Слави ми е комшия от 20 години, аз чак се разбирам. Живеем в съседни входове, буквално в съседни входове. Да, и така. Какво ще правим днес? Ще играем Тривиадор. Ма какво точно в Тривиадор? Турнир, мини турнир, да. Ще използваме интелекта на Слави и моя... Ще използвам интелекта на Слави, за да се опитаме да най-накрая да щупим кръка и да успеем да спечелим поне един мини турнир. Добре, дай да ми сега какво става. И сега гледаш 20 минути остава до мини турнир. Моля се да не е 20 минути или повече. Къде се ходи? Факт, трябва да изчакаме 1000 минути. Докато се наведеш толкова се шмъгне. Започваме. Ай, казвай бързо. Казвай си нещата. Добре. Абе, вие сте един... Сега точно ме стресира човек. Тихо сега, е бързо. Здравейте, приятели, аз с... Тихо. Гледайте сега, нищо не мога да направим пак. 4 метра стига човек. Еми... Ай сега от начало пак. За какво е? Здравейте, приятели, вие сте в канала на Слави и това е негов нов епизод, не като предишните, в който ще играе с мен и още един негов приятел. Не се правиш така. Аз няма да играя с Сърда. 4 метра. Вие ме прецакате още в началото с хендикап. Който е най-бърз, той ще дай. Накрая на клипа ще ги сложа те като блопари. Добре. Блопари, викам. Блупари. Ти да не си от Англия, бе, блупари. На български има 2 ота, блопари. Развеселих се. Не, любовта и красотата. Ай, стига подсказва, бе. Вие пък какво самото я не цискате го? Ма то ти играеш, бе. Така ли, бе? Аз мисля, че гледам. Мартинчо, ай другата игра, като запиша, айде да се наговорим срещу него, да имаме преврат.
Двамата срещу него да играем. Не знаеш, ще го пусна този запис преди него и да видиш. Добре, айде сега. Кой ще прави? И изчакай си направи интро. Ай, първи си ти да може да си пуснеш. Айде. Има и такива, където почват мини турнири, обаче. Айде да ходим някъде така. Чакай, играе Тривиадор. Айде, моля се да пимпа. Окей. През късно си куплювах. Виж, бед мъжка и накрая ще иска още на мъж. Кито, черви. На морско дъно? Не знам. Що не дадахме отговора, човек? Ти докато се наведеш, той клюва се шмугна. Няма дори да му дадахме шанс да направи нещо. Да. Изтъка. Не, без да иска да ти снахнеш, не, съжалявам. Няма нищо. Важното да има тръпка. Да, ако бяхме цели. Сега те на всичките политиката е като не знаеш 3, 2, 7 и 12. Йов, само 2 ли бе? Не толкова е да. Аз като каза 3 викам. Той е занимавка, да пишеш в мага. Да. Какво е характерно за повечето негри? Бах, ти расистския въпрос. Ужас! Руса коса? Да, без другото. Дребнави са. Значи са по принцип, те че са дребнави, са дребнави. Добре, ще имам голям нос. Съгласен ли си? Пускам някаква ранна песен от телефона. Съботата съм на нула, между нас не е 14 стори. Отново с година, ютубър катина. Пази се. Иска да бъдем заедно, само че гледам, че леко е вкисната. Не знаех, че мога да има по-гадни неща от косата на инстанта. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Надявам се днешният епизод да ви е бил интересен и ако е така, оставете по един палец нагоре. Можете бързо и лесно да се абонирате за канала от кръгчето с моята снимка е там горе. А пък ако случайно ви се гледа някой друг епизод, цъкнете на правоъгълничето под него. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!